Работодателите да могат изцяло да плащат осигуровките на служителите си. За тази законова промяна ще настояват реформаторите. Оказва се, че всяка втора фирма у нас е съгласна да го прави. Това показват резултати от поручване на Търговско-промишлената палата, изготвено за нова. Какво ще се промени? Сега от Марина Цекова. Здравейте! В момента работодател и служител си делят осигуровките в ето това съотношение 60:40. Според реформаторите, все повече фирми заплащат изцяло осигуровките на работниците си. Най-вече за да задържат и привлекат качествен персонал. За частта на служителя обаче плащат данък. Затова от коалицията искат от една страна да узаконят цялото внасяне на осигуровките, а от друга да спестят на бизнеса плащането на данък печалба. Изненадващо, идеята срещна подкрепата на бизнеса. В тази фирма за маркетингови проучвания идеята на реформаторите не е новост. Ние и до сега ги плащаме на 100% осигуровките. Когато договаря заплати, предлага единствено нетни възнаграждения, т.е. чистата сума. Начинът е колкото изработиш, ние смятаме колко горе са осигуровките, нетната заплата отива в банковата сметка на служителя. Аз съм доволна и те са доволни. Точно за това Цвети работи тук вече 13-та година. Това ми е първата работа, но много ми хареса. Привлякла я идеята да не плаща осигуровки. Днес и тя ръководи екип и също наема хора. При нас не се отдържат от работника тези неща, работодателя си поема. И когато ние наемаме нови хора, ние винаги обясняваме каква ще има чистата заплата. Подкрепят законопроекта, защото ако той бъде приет от депутатите, ще си спестят и разходи. Причината до момента са плащали данък върху частта, която покриват на работника. При нашето предложение тази сума ще му се брои за разход и няма да се дължи данък върху нея. Работодателските организации също са за законопроекта. Не на последно място, защото ако видят, че ефект няма, веднъж в годината ще могат да се отказват от пълното плащане на осигуровки. 50% от тях даже не очакват възвръщаемост, т.е. една по-висока производителност, една по-голяма заинтересованост на работници, но въпреки това са склонни да опитат. В крайна сметка обаче промяна за работниците може и да няма. Защото дали държавата удържа осигуровки или шефът ги приспада, възможно е крайната заплата и в двата случая да е една и съща. Работодателите обаче ще спестят от данъци. За новините на Нова, Марина Цекова.